Коледа е време за споделени мигове, за широки усмивки и за магията, която ни събира заедно. С Oriflame празничните моменти са изпълнени с вдъхновение и са наистина специални. Една от причините Коледа да ми е толкова любима е, че това е най-семейният празник. Семейните ценности са същите, които са залегнали в основата на изградения от мен екип. Oriflame за мен е едно семейство, в което ние се издърпваме, ние си помагаме, ние си подкрепяме, ние се развиваме. За мен Коледа е най-очакваният празник в годината. Време е да зарадвам не само най-близките си, но и много по-широк кръг от хора, с предварително подготвени подаръци с подходящи послания. Магията на Коледа е да отваряме не само подаръци, а да отворим душите си за обич, за радост, за доброта. Коледа е за радостта от даването. Когато изберем да даваме от много широката гама на Oriflame, можем да изберем нещо персонално за всеки. Когато избирам подаръци, за мен е важно да се свържа с този, комуто подарявам, и да бъда максимално емпатична. Когато избирам подаръци, а и винаги, за мен най-важно е намерението. Да го правя в този момент с цялата си обич към човека, за когото е. Коледа ни носи магия, носи ни аромата на канела, но и желанието да бъдем по-добри. Всяка Коледа е специална с Oriflame. Изключително горда и щастлива съм да работя с козметична компания, която със своето 30-годишно пазарно присъствие дава на българската жена повече красота, прави я по-щастлива и по-целеустремена. Надявам се по Коледа, тогава когато вдигаме на здравици, една от тях да бъде за Oriflame и за всичко хубаво, което ни предстои. Вярвам, че когато правим новогодишните си равносметки, водещо ще бъде усещането за удовлетвореност, защото положихме много усилия и постигнахме добри резултати. Искам да ви пожелая здраве, щастие, вълнение и нека новата година бъде по-благодатна и по-благосклонна за всички ни. И нека голямото семейство на Oriflame, в което всеки може да се чувства много щастлив, специален и оценен, продължава да расте. Весели и светли празници! Първо обожавам хайлайтерите на Oriflame. Те са пигментирани, цветни, красиви, много блестящи. Когато аз подготвям своята празнична грим визия, задължително не пропускам да си нанеса от хайлайтерите на Oriflame върху моята брадичка, скули, нос. Това съм сигурна, че ще ми гарантира едно прекрасно излъчване. И също така обожавам сенките на Oriflame. Когато правя своя опушен грим, задължително си нанасям и приливам върху своите клепачи тези сенки. И това накрая ми придава едно уникално чувство за увереност по всички празници и събития, на които аз присъствам, гримирайки с тези продукти. Всички сме чували как по Коледа стават чудеса. За нас в Oriflame чудесата не се случват само по Коледа през цялата година. Най-доброто решение, което съм взимала някога, като се замисля, е именно аз да си партнирам с този шведски козметичен бранд, именно гигантът Oriflame. През коледния период в нашите бюти общности ври и кипи неописуема енергия. Тогава най-силно ние предаваме своята мисия да сме красиви и успешни с тази компания. Това е момент на споделеност, на прекрасни емоции и на голямо забавление с тази компания. Когато изберем да даваме от много широката гама на Oriflame, можем да изберем нещо персонално за всеки. За мен Коледа с Oriflame е подбрани с обич подаръци. Всяка година по време на празничния сезон много ме вдъхновяват новите лимитирани колекции, които излизат в портфолиото на Oriflame. Например, тук виждаме тази лимитирана колекция Swedish Bear, която е перфектен аксесуар за уюта на твоя дом, перфектен подарък за предстоящите празници към любимите хора, които със сигурност ще се зарадват на един страхотен жест и подарък.
Александра, стигаме до мой любимец, фаворита ми в парфюмната колекция през зимните месеци, именно Giordani Gold Essenza Supreme. Парфюмът е един шедьовър, уникална инфузия от бели цветя, която те завладява. За жената, която обича лукса и не може да остане незабелязана. Връхните нотки са от ананас и мандарина, които придават свежест на аромата. Сърцевината е от бели цветя, тубероза и жасмин, а основата от пачули и дървесни нотки придават на парфюма една загадъчност. Мисля, че с бутилката като бижу и своята максимална парфюмна концентрация го превръщат в идеален аксесуар и подарък за жената, която обича лукса, разкоша и обича да върви уверено по пътя си. За мен Коледа с Oriflame е да са подходящи подаръците, които сме подготвили. Да подарим това, което бихме получили ние в подарък, като подарък. Нещо, което е проверено, което е доказало ценността си. Всяка година Oriflame създава добре подбрани и изгодни комплекти, които са перфектен подарък. Моите любими са комплекта за сияйна кожа на Wand. Аз използвам религиозно тази основа. И комплектът Нежна грижа, който е... Това е най-легендарният продукт на Oriflame с почти 60 годишна история. Ако трябва да съм честна, ние тук си говорим за продукти, но това, което кара една жена да се чувства добре, не само по празниците, а изобщо и да бъде магнетична, е начинът, по който се усеща отвътре. И продуктите са само инструмент за това. За мен самата много мощен инструмент са ароматите. Те ми дават увереност. Много хора не знаят, че ароматите на Oriflame са създадени от парфюмеристи, които стоят зад някои от парфюмите в определено високия сегмент. Такъв е пример и с новият аромат Eclat Festivité. Неговият създател е Ашли Сантьяго, американско-френска парфюмеристка, известна в Инстаграм като Ashley in Paris, нещо като оригиналната Emily in Paris. Опаковката на новият аромат не е случайна. В него има акорд от шампанско. Красотата е стил на живот. Всеки ден, убедено и с удоволствие, използвам култовата серия Nov Age за грижа за кожата, надградена с Prosuticals. Това е моят вариант за системна грижа за кожата. Същите тези продукти аз използвам и през коледните дни. Специалната енергия на празника ми позволява да го правя с по-голямо отношение към себе си, по-спокойно, по-хармонично. Вдъхновяваме удоволствието от резултата. Идеята е повече българки да повярват, че е възможно да остаряваме красиво и то по естествен начин. Успехът започва с здравословният начин на живот. За мен е изключително важно да следя няколко показателя в забързаното си ежедневие, като качествен сън, добър хранителен режим и добри хранителни добавки. Също така добра физическа активност и позитивна среда и работа, която да обичам. Изключително щастлива съм, че Oriflame, заедно с цял екип от диетолози, лекари и нутриционисти, има разработена холистична гама продукти от линията Wellosophy. Това са шейкове с различно съдържание на протеини, фибри, въглехидрати, омега-3, 6, мултиминерали и витамини за жени, които аз пия ежедневно и именно тези продукти ще подаря на моето семейство. Много съм развълнувана, че съвсем скоро, в началото на новата година, очакваме няколко нови продукта, като пробиотик и морски калций с витамин B6. Когато подготвям подаръци за семейството си, изходната ми позиция винаги е да им подаря това, което аз бих получила като подарък,
да е нещо изпитано, проверено, оценено. За най-близкия си човек, за съпруга си, съм подготвила същата тази линия, която използвам и аз, но в мъжки вариант. Тя няма аналог на пазара и е с доказан клиничен ефект, с антивъзрастово действие. На двамата си сина смятам да поръчам от новогодишния каталог новия парфюм Giordani Gold Essence Men с черен пипер, тамян и дървесина. Елегантен, стилен, с уникална издържливост. Най-добрият вариант да изразя обичта и благодарността към двете ни снахи е подарявайки им серията Nov Age във вариант Wrinkle Smooth. Тя удължава младостта на кожата и се бори с първите признаци на стареене. Смятам да я комбинирам с пептидните ампули, които мигновено възстановяват кожата в нощите, в които сънят на бебетата е бил неспокоен. Тази серия се грижи за младостта на кожата и в дългосрочен план, защото провокира синтеза на колаген. За прекрасната ми дъщеря, за Кати, тази същата серия Wrinkle Smooth смятам да я съчетая с капсулите с 20% витамин С, тъй като тя обича много да прекарва време на открито, да се пече на слънце, да е на море, на тенис, на ски. И това създава потенциална опасност атмосферните влияния да повлияят равномерния тен и да провокират пигментация в кожата. Мощната формула на комбинация от витамин С, витамин Е и други съставки гарантират здрава, сияйна отвътре, млада кожа. Обожавам обици по много от тях и затова много се зарадвах на сетовете обици в новата колекция Hidden Gems. Поводът за тях ще бъде Нова година, но ще ги нося през цялата. В колекцията има и мини чанта, има и козметична такава, която аз лесно мога да си представя как нося и в ежедневието, защото обожавам мини чанти. Новото червило Далан също изглежда вау с целия си блясък. Това, което наистина харесвам в него е, че когато го нанесем обаче, блясъкът е много дискретен. Новото модерно вече има своето име в България и това е Oriflame. Тук можеш да израснеш като успешна личност, да бъдеш признат, подкрепен, да изградиш дори един изцяло нов лайфстайл, начин на живот и прекрасен стандарт. Можеш да пътуваш напълно безплатно до екзотични държави, в които да носиш своите блестящи костюми, дрес-код и прекрасни тоалети. Можеш да бъдеш награден в едни от най-международните големи мащабни сцени по целия свят. Моят мечтан живот вече съществува, благодарение на това, че си партнирам с тази компания. Твоят също те очаква. Ти си буквално на един клик разстояние от това да стартираш нещо ново, което никога не ти се е случвало. Влез в сайта и натисни "Присъедини се". Очакваме те, предизвикай се! Всяка жена в даден етап от живота си търси някакво разнообразие, нещо ново и интересно, което да внесе свежест в рутината й. Със сигурност Oriflame може да бъде тази нова стойност, това ново измерение, едно откраднато женско време, което носи много красота, много приятели и нови знания. Международните конференции на Oriflame са интересна категория, притегателна тема за всички. Много млади момичета започват да работят с Oriflame, именно поради възможността да пътуват напълно безплатно, VIP, като комплимент за партньорството си с Oriflame. През годините сме посетили много атрактивни дестинации, като Кралство Монако, Мароко. Току-що се върнахме от Тайланд, а ни предстои нещо много грандиозно – конференция в Абу Даби. По-прагматичните предимства от партньорството с Oriflame, ако разбира се имате амбиция, че можете да изградите мечтания стандарт на живот. Oriflame е стабилен партньор, предлага възнаграждаващ бизнес модел
готов продукт и уникална система на работа, която спрямо личната ангажираност и амбиция на всеки може да те отведе там, където желаеш. Младите хора търсят точно това. Това е търсенето на бъдещето. Гъвкаво работно време, възможността да работиш от телефона си с най-добрата си приятелка и Oriflame ни предлага точно това. Убедена съм, че ще бъдат доволни от преживяването. В Oriflame има свобода да се присъединят както пожелаят, могат да ползват продуктите с отстъпка, могат да бъдат част от подкрепяща общност, могат да изберат и да развиват бизнес. За дамите, които в момента обмислят възможността да се присъединят към нас, бих споделила, че даже не си давах сметка преди 30 години, когато бях на тяхното място, колко много ще се промени живота ми. Колко удовлетвореност, благополучие и щастие ще ми донесе това. Бъдете смели. Изберете не просто да ползвате с отстъпка продуктите, не само да ги споделяте с своите приятели. Изберете да се възползвате от най-пълноценния вариант, в който може да сте с Oriflame. Ще бъдете част от общност, в която ще ви приемат, ще ви харесват и ще ви подкрепят. Ще подобрите стила си на живот, ще пътувате, ще се забавлявате. С Oriflame всяка Коледа е незабравима. Моменти изпълнени с топлина, радост и истинско празнично настроение. Открийте празничната магия с нас и споделете красотата на Коледа с Oriflame.